на всички. Васко Василев, председател на ДСБ Варна. Аз искам, ще бъда кратък, няколко неща да кажа за това какви послания преди всичко трябва да излъчи днешния форум. Освен избора на председател, това е ясно. Първо искам да кажа, че според мен участието на ДСБ в правителството на ГЕРБ беше политическа грешка. И другото, това го казвам във връзка и с това, което каза господин Караджов. Защо много хора, сини, десни, така трудно ни вярват и трудно ни вярват и сега, когато сме излезли в опозиция. Затова ни вярват трудно. Това нещо трябва да си го признаем, че това беше грешка. Трябва, освен това, да кажем, че ГЕРБ не са дясна партия. ГЕРБ никога не са били дясна партия. И когато го кажем това нещо, тогава ще поискаме всички десни, всички сини да дойдат да ни подкрепят. Без да ги изкажеме тези неща, няма как да стане. Това, че си ги говориме тук е добре, но и тук не си ги говориме много. По отношение на посланията, които трябва да излъчиме, за мен това е изключително важно. Реформаторския блок, аз не за пръв път ще го кажа, Реформаторския блок е изчерпан политически проект. Реформаторския блок не изпълни задачите, за които беше направен. В тази връзка винаги съм призовавал да излеземе от блока, но сега ще кажа нещо друго. Искам ние да заявим ДСБ, че ние ставаме дясната алтернатива в България. ДСБ се превръща в дясна алтернатива на управлението. Това е ключова фраза, която трябва да излезе от днешното заседание, от днешния форум. За да можем да направим следващата крачка. При положение, че искаме десните хора да дойдат при нас, при положение, че не харесваме трикаджиите и там другите юнаци, ние това трябва да го заявим, че ние сме дясната алтернатива, да видят хората, че има за кого да гласуват. Това е изключително важно. И другото, което е изключително важно, трябва без да се притесняваме, днес, излизайки от тук, да кажем на десните хора. Ние от ДСБ ставаме гарант, че утре ще има истински десен кандидат за президент на България. Ще има за кого да гласувате и гарант за това нещо е ДСБ. Ако иска Реформаторския блок да издигне сериозен десен кандидат, да го издигне. Ако не иска, ние трябва да го издигнем. Затова трябва да кажем на хората, че ние сме гарант, че ще има истински десен кандидат. Задължително. Иначе няма да има хората за кого да гласуват. Аз повече няма да гласувам за по-малкото зло, казвам го съвсем откровено. И завършвайки ще кажа и нещо друго. Аз, член на партия Реформаторски блок, няма да стана. Никога. Благодаря ви за вниманието. Благодаря на господин Василев. Думата има Марин Агандеров от Опорище, да се готви Лука Аркалиев от Русе. Уважаеми делегати, господин председател, днес съм тук пред вас с идеята да споделя мислите ми по няколко въпроса. Първи от тях, разбира се, предстоящите президентски избори. Бих желал да направя едно предложение за бъдещи такива избори. Може би е важно наистина